ще снимаме клип на FIFA Mobile. Мобайл. Сгреших. Да, знам. Не ми намилайте. Абонирайте се, харесайте клипа. И това е всичко. Какво лечите? Но. Не съм си ги броил. Ти сзади чу ли бонити? Играем, не от фейсбука, но от гост. От гост. Нещо ми зацепило, не. Трябваше миналия път да снимам, може когато направих клипа с най-хубавия пак за 1000. С 1000 от тези зелените парички. Е, този пак отвори. Не ми се паднаха много неща, но пак е хубав. Чакайте само да го намеря. Трябваше да отворя ето този. Но аз отворих ето този. За 1000 още е хубав. Ама не ми дали хубави неща. Трябвало е да отворя този. Сега събирам 130 хиляди да отворя пак един лекъл. Нямам само 30. Сега да ви покажа отбора. 73 оверал е. Имаме 16 червени. Хайде разгледайте. Давам време да може да го разгледате. Хазард, Гомес, Кавани, Дибала, Менес, Тука, Рибери, Бенега и... не. Точно като правя нещо ли винаги? Нангулан и Гулан Пизи. Разгледахте ли го добре? Извинявам се. Така, това е. Бернат е Евра Лоперте Холдес Серхио Рамос от Реал Мадрид. Това е любимия ми отбор. И Облак. Облак за сега ми е най-добре от играчите. 91. Сега ще изиграя един сезон, само да се взема в момента. О, не, няма да е. Ще играя срещу Сутон с оверал 83 на 4-4 за схемата. Надявам се да ви хареса клипа, да ви хареса как играе. Надявам се да победа. И не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала. Това е Хазард, Хазард, Хазард. Хазард се засилва. Ока. Взеха ми топката. Това е в добро притежание за мен. Е, за жалост я върди вратаря. 100% победа за мен ще е да знаете. Няма да загубя на никаква цена. И сега да ми вкарат, пак няма да загубя. Не ми вкараха.
Няма да загубя, защото тренирам и аз футбол и знам как да играя. Много съм добър в играта на футбол. И да ми вкарат, аз ще си го върна. Но не ми страха ето. Това вратаря знае. Вратаря ми е твърде силен, да ми вкарат. И сега Серхио Рамос. Серхио Рамос тръгва в топката от защитата. Тръгва от защитата. Вляво, вдясно, минава всички. Но дали ще вкара, не се знае. Не. Това не е гол. Защото не може да стигне до вратата Серхио Рамос. Това е удар на Хазард. И това е корнер. Сега. Удар. И държава вратаря Фана. Можеше и да вкарам, но така става. Може и равно да завършим, но не съм сигурен, ще вкарам. 100% гол ще има. Може и за по-забавно да го оставят до дуспи. Няма да е много дълъг клипа. За сега 6 минути. Може да стане и 10, може да стане и 15. Това е Серхио Рамос, ако се питате кой е, където вържи топката. Макар че пише аз да ви кажа. Да знаете, че той е много добър. Това сега пак е той, ще бие вода. Е, ми те го спанаха. Едното по време свърши на мина. Второто може да свържим с един гол за мен. Фаул сега. Ще направя един фаул? Не. Жълт картон за Гомес. Ако не спам, можете един жълт картон, това ще е много жалко. Да знаете. Защото той е добър играч. Знае как да ги бие в аглите, тактичен е. Ето го Гомес, където я говорих за него. Че е техничен и добър. Но обърна джойстика и не можа да се обърна. Така, аз си взимам топката спокойно. Тръгвам си напред. Няма да се лакомим, ще центрираме. Ох, топа стана фал. Ще пак ми обърна джойстика. И това е гол! Казах ви, че ще завърши мача, понеже няма да падна. Няма мелодия да пусна, защото нямах време и направо почнах да снимам клипа. Ето и още един гол. Вратаря сигурно има много слаб, но аз до сега не можех да вкарам. Чакай да спрем на пауза за малко. Почваме. Това пак ще върху рамо скоро. Най-добре от отбора ми. Макар че облак е с най-много оверал, не го гледайте. Ама Серхио Рамос ми е най-добре от отбора, да знаете. Това трябва да се знае винаги. Ако ви се падне, много трябва да се радвате, който е играл. Който не... Който не, не се надявам, че ще играе Кошо Рао, пък първият клип си го направих на Кошо Рао. Да знаете за него и харесайте и него.
canal é Gamer Chitué. Матчът свърши 2 на 0 за мен. Казах ви, че няма да падна, ама. Геймърчето е. Така. Не, няма. Не. Ще изиграя това и спирам клипа. Надявам се да е хубаво. Не се старая да го правя, да знаете. Ако се старая, до сега съм го направил. Оф, не ми се играе просто. Спирам клипа, дано да ви е харесал. И да не забравяйте да се абонирате и да харесате този клип.